Кога да захраним бебето? Един изключително често задаван въпрос. Въпрос, който вълнува страшно много родители. Отговарям кратко и ясно. Между четвъртия и шестия месец е периода, в който може да започнете да захранвате вашето бебе. Важно е да знаете обаче, че захранването се прави според индивидуалните потребности на всяко дете, а не според достигането на една определена възраст. Тогава, когато сте решили, че вашето бебе вече може да бъде захранено, за да разберете дали то е готово за това, направете един много простичък тест. Вземете го с вас на масата, тогава когато там е цялото семейство. Ако то прояви интерес към храната на възрастните, посяга с ръчичка и иска да хване това, с което вие се храните, подайте му с една малка лъжичка от нещо, с което вие се храните. Ако то поема лъжичката, а не отблъсква интензивно с език, значи то вече е готово да бъде захранено. Ако прояви интерес към храната на възрастните и не отблъсква с лъжичка, започнете още от следващия ден да го захранвате.